Победител Мартин Милчев Сенчо Доловеч, Кан Кадир заема трето място. Следваща среща Ясен Димов, Цена Мичерпан, Даниел Атанасов, Киокушин Шумен. След тях да се готвят Борислав Владимиров Долоперник и Симеон Георгиев, Киокушин Шумен. Девойки старша възраст, категория над 60 кг, Детелина Семова от Сенчо Доловеч срещу Борислава Петрова на Русия. Състезателките са 3, играят всяка срещу всяка. След тази среща на татами 2 ще има почивка 10 минути, след което започваме финали във всички категории. Победител Даниел Атанасов, Киокушин Шумен, Ясен Димов заема трето място. Категория до 60 кг Борислав Владимиров Долоперник, Симеон Георгиев, Киокушин Шумен. След тях да се подготвят Никола Михайлов, Катана Велико Търново и Евгений Команов, боец Пловдив.